Здравейте, приятели! Казвам се Георги Страшнюк, Чакравартин, така ме познават. Това е системата за психофизическо развитие и за сакрален масаж, върховен масаж, която представлявам, която създадох и която преподавам. Искам да ви поканя тук в Банско 3 пъти седмично, вечерно време. Правя майстор-класове по тази система Чакравартин. Тук точно до тази мура, да, която я украсяват за новогодишни тържества и празници. И което е символично, защото, нали, знаете, тези дървета излъчват енергия. Да, което ще ни е от допълнителна полза. Не само естетика. Значи тази практика Чакравартин